Аз да се представя. Здравейте на всички, аз съм Диди и днес съм поканил Илко. Аз толкова се радвам, че ти си в моето студио в момента. В момента аз съм в много голям екстаз. Ако не сте виждали екстаз, ето това е. Аз съм Илко, за всички от вас, които не ме познават, а сигурно има много, които не ме познават. И днес с Диди сме тук, за да си говорим за една тема, която вълнува, може би, много от вас. И на колко години си? Аз на колко съм години? Ако си мислите, че той е над 18, не! Аз съм на 17 години, още... Колко време съм на 17? Още 15 дена. Още 15 дена съм на 17. И след това... След това ще взема книжка. С Диди днес ще си говорим за Америка. Аз малко ти превзех канала. Ама това е окей, нали? Превземи го. Той е учил там в университет, в Ню Йорк, а пък аз, както някой от вас предполагам, надявам се поне един човек да знае, учих в Штатите 10 месеца по една обменна програма. И днес просто се събрахме, защото искаме да ви разкажем, понеже много от вас се интересуват. Нашия прекрасен опит, който да имаме в тази страна. И какви са ни възгледите и такива глупости. Защото това вас ви интересува. Започваме. Някой интересува ли го? Да, интересува ви! Така, нека да започнем от тебе. Как ти изобщо реши да отидеш до Америка и какъв е бил процесът преди заминаването с подготовката? Аз отидох в Америка по една обменна програма, която се казва ASSIST. И по нея отиват 11-класници, кандидатстват се в 10-ти клас и заминават 11-класници да прекарат една учебна година на обменна програма в Штатите. Междувременно ти учиш ли в България или учиш само в Америка? В Штатите. В България ме отписаха от училище и сега ще се презаписвам, ще държа приравнителни. И де-факто тази учебна година ти не ти избира, нали, не си избираш самича къде да учиш, те ти избират щата, базирано на това какви са ти интересите, базирано на това какво си показал на интервюто и дали сте хареса и такива други работи. Та, какво се случва? Аз разбрах за тази програма в 8-ми клас от една приятелка по съвсем случайно, аз не вярвам в случайности, но нали, съвсем случайен начин. Съдба, карма, вселена. Да, абсолютно. Начин, ние се запознахме с нея в Lidl, в един Lidl. И понякак, и Lidl ни събра заедно. Добре, че беше Lidl, че дойде в Америка. Линда! Да. Стана въпрос за Америка. И аз си казах, в Америка, аз искам там да ставам актьор, искам там да ходя за 12-ти клас, да така и така. И тя ми каза, бе, що не се пробваш така и така, аз се връщам по еди коя с програма. И аз от 8-ми клас почнем да излизаме с нея на такива като... Просто се събирахме, за да може тя да ми приказва за Америка. И сме стояли буквално с часове, в които тя ми е приказвала. Приказвала. И аз попивам като гъба. И за 2 години се подготвях общо заето и дойде една прекрасна дата миналата година, в която заминах. Къде си отишъл, за да си подадеш документите? Къде отидох, за да си подам документите? Документите си ги подадох по еконт. Значи тя организацията е тук в София и аз си продадох документите по еконт. Значи има агенция в София, с която ти си се свързал и те са уредили всички останали подробности. Да, точно така. И ти после отиваш на интервю. Ако те допуснат, нали, те са няколко кръга, ако те допуснат до интервю, отиваш на интервю. Ако те харесат от интервюто, ти пращат един прекрасен имейл, в който пише честито Илко, приехме да учиш за една година в частно училище. Пълна стипендия, нищо не съм плащал. Бърбедизите ти са наши. Да. Аз също използвах агенция, понеже аз също учих в частно училище и беше много удобно за мен да си подам документите и училището ми да гарантира определен тип успех, защото аз бях много добър ученик. И беше лесно да кандидатствам още в 12-ти клас началото и да ме приемат в университета още преди да изкарам матура и да си завърша 12-ти клас. И просто те искаха като чиста формалност, като си завърша дипломата, да им я изпратя, за да може всичко да е документално потвърдено. Да. Аз бях много доволен от гледна точка на това, че агенцията, с която работех, имаше опит с тези неща. Нямаше никакъв опит в това къде ни настаняват, защото беше ад! Самото образование беше отлично. Аз съм много доволен от това, че заминах за Ню Йорк и имах възможността да уча в една много добра организирана образователна система. Заминах да уча в крайна сметка в Вирджиния, в един много малък град, който беше на 3 часа на юг от Вашингтон. Както ти каза, образованието беше наистина на много добро ниво, с изключение на това, че имахме много домашни и по някой път се чувствах така, че училището ми превзема живота и не мога да правя абсолютно нищо друго, освен видеа в YouTube. И да някой... От друга страна, в малък град в Вирджиния, то няма какво да правиш. Нещо друго какво да правиш? No. Не, но особено все пак... когато си интернационален студент и отидеш на място, където не познаваш никой не те познава и хората не харесват интернационални студенти. А ти, там бяха малко по-либерални, да речем, защото имаше много. Трудно е да се намира. Ти си бил в Ню Йорк, там има много, нали... Ние бяхме атракция в този малък град. Атракция! Даже, чакай, сега се похваля, аз това не съм показал пред камера, но в моето училище на 175 години, аз бях първия българин, който изобщо някога е ходил в това училище.
И оставих много добро впечатление. Аз се радвам, че си взел действеността на това училище. Да, да, от българската. Най-големият достатък беше, че аз имах съквартирант, който беше китаец, за който вие знаете, той е отвратителен човек. Добре, че няма да го видя никога повече, много се радвам. Най-интересният ми контакт с азиатец беше с една много сладка и чаровна девойка, която мисля, че може би не е минала изпита си по-английски. Когато исках да я попитам, ей, здрасти, откъде тръгва автобуса за града? И тя беше в шок. Тя имаше чувството, че някой я напада. Аз съм сравнително разоружаващ човек, който, когато дойде при тебе, ще ти каже, ей, здрасти, знаеш откъде тръгва автобуса? И тя... През цялото време беше мъчение да я слушам и реално погледнато единството нещо, което трябваше да направи тя, беше някой, да. Благодаря ти, че посочи с ръка. Китаеца, който беше в моята стая, беше по същия начин. Той не знаеше английски. Не знам за какво правеше там. Как? Да, наистина, какво правят тези хора там? Разбирам, че трябва да се научиш на китайски, като отидеш в Китай. Обаче, като отидеш в Америка и не знаеш една дума... Да, не той знаеше, може би, хиляда как думи. Как се случва това да комуникираш с хората? Как се случва това да учиш? Да учиш. Да... Точно. Не, аз също не го разбирам. Значи, защото този човек... Хората, майка му, баща му са платили луди пари, 50-60 хиляди долара да учи в това училище, това дете. А то, много е скъпо. Той не знае, много е скъпо, между друго. Там всичките хора, повечето от хората, да, това, което иска да разкажа аз за Америка е, че повечето хора в Америка, точно както по стереотипите, хората в Америка живеят на кредит и те дори се гордеят със своите кредити, защото за да им дадат кредит в Америка, трябва да имат кредитна добра кредитна история. Точно така, трябва да имат кредитна история, да имат добра кредитна карта, да са си погасили всичките кредити на време, дето си платили с кредитната карта все едно. И тогава банката може да им се довери, за да им даде кредит за една кола, за една къща и за образование. И тези хора се връзват с тези неща. Другото тъпо е, че един американски гражданин да учи в твоето училище, да кажем, плаща една елементарна сума или може би не плаща изобщо, а интернационалните студенти плащат колосални суми пари. Да, това е вярно, но от друга страна пък за интернационалните ученици има повече стипендии. Американците ги знаят, че са малко не каква особено каква стипендия да получиш е много тесла да отидеш в Америка, защото не е изгодно. Ако някой си мисли, че там ще изкара якото пари и да учи, no. Ей, това е другото, което хората си мислят, че изкарат много пари, когато отидат в Америка. Да, вярно, те ще изкарат много пари. Обаче в Америка стандартът на живот е много висок. Ако в София, примерно, можеш да се задоволиш с колко? 1000-2000 лева? 2000 лева да речем, да живееш добре. С 2000 лева човек може да живее нормално. Нормално, нали, в София. Смисъл, може да си покриваш найма, може да си покриваш храната, може да се чувстваш комфортно. Нали? Да. Не са някакви великите пари да ходиш в плаза всяка вечер. Да. На кораба майка! Но все пак, с 2000 лева може да се чувстваш сравнително комфортно. Може, да. Да, възможно. Докато в Америка с 2000 долара... 2000 долара няма какво да... Ти не можеш да си платиш само... Не може само сметките да си платиш, не може кредитната карта да си платиш, каквото си пазарува с тези пари. Там, да, хубаво ще скараш... Това, което можеш да платиш, е храната в Walmart. И това е едно от нещата, които обожавах. Да ходя в Walmart и да ходя в тези супер ефтинките магазини, като Dollar Tree, Dollar Store. Да, обаче това е мизерствен живот. Не е много, нали... Моля, ами мужа. Значи... Това не е, да речем, не можеш да живееш с 2000 долара, не можеш да живееш по същия начин в Нью-Йорк, както можеш да живееш с 2000 лева в София. Не така е същото. Е. Абсолютно съгласен съм, така е. И хората си мислят, че като отидат да чистят или да сервират за 2000 лева и ще изкарат големите пари, да, ще ги изкарате. Ама ако живеете с българската туршия, нали, и да се преберете, ти няма, не можеш да си купиш самолетен билет с тези пари, така да се пребереш в България, за да ги изхарчиш. Много е сложно, а и освен това, когато заминеш за Америка, имаш няколко опции с американските визи и тази виза, която аз имах, която е навредно, че си имал, е студентска виза. Да. И тази студентска виза ти позволява да учиш, но не и да работиш. Да, позволява ти да учиш докато си в Америка, но работа... Нямаш право да работиш. Имаш право да работиш нелегално, като мияч, чистач, перач. Имаш право да работиш нелегално. Това е малко такъв... Ами, нямаш, знаеш, право да работиш изобщо. Нямаш право да работиш, може да ти дават пари под масата, нали, ако се случи, защото се случва. Такива работи се случва. Мисля, че единството нещо, което може да работиш, е примерно в училището и в училище, да работиш в библиотеката, да, или нещо от този сорт, някой да помагаш, да, и то за някакви много дребни пари. Да, и това за... Просто това може би дори не ти стигат парите да си платиш найма с тези пари, защото... В момента имам приятел, който е в Америка. Ние се срещнахме, като бях аз в Америка. И той в момента работи под масата, мисля, че, защото трябва да изкара някакви допълнителни пари. И лятото работи. Въпреки че той е на студентска виза, мисля, че пак работи в кампуса, но работи
повече часове, защото ти имаш 20 часа на седмица. Което като разделиш на 5 дни в седмицата от понеделник до петък са 4 часа на ден. Значи на половин работен ден. Да. Мисля, че той работи на пълен работен ден, за да може да си изкарва някакви приходи, с които да малко или много да се издържа. Винаги има начин да намериш работа, в която да изкараш малко повече пари. Винаги има възможност да намериш работодател, който да заобиколи малко правилата, така че на теб да ти е комфортно и на него да му е комфортно, защото той няма да ти плаща данъците. Да, именно. На тях това много ми харесва. Но от друга страна, ако имиграционните те хванат, е много лошо. Защото в момента, в който те хванат и примерно те депортират, никой повече не може да се върнеш в Америка. Колкото и да се разбираш ти хората, където да отидеш, ти си чужденец. Така колкото и да те приемат. Значи в Америка наистина хората са толерантни, въпреки че още имат проблеми с расизма. Това е истина, това е факт. Няма как да се изкривим душата, така че не е истина. Колкото и да са толерантни хората в Америка, винаги в дъното на ума им ще има факта, че ти не си от Америка. Как приеха родителите ти заминаването и как сте комуникирали и как се случила цялата динамика с това да си отдален от семейството ти, при положение, че не си на, да кажем, на 30 години, която вече е нормално да не си с родителите, но ти все пак си още дете. Каква е била динамиката в семейството ти, докато ти си бил в Америка? Значи, как приеха първо родителите ми това, че заминавам? Аз, нали, както казах, вече 2 години се подготвях, нали, за интервю, за всичко, за стипендията. И когато разбрах, в деня, в който разбрах, че съм одобрен, когато получих yes имейла, нали, един вид, аз обадих на майка ми и с някакви писъци краци, мамо, заминавам в Америка да живея, така нататък. При което отговора на майка ми беше... Оле, около остема, моля че съм, че съм на една автомивка, в момента са ме запушили, не мога да изляза, моля се, не мога да говоря в момента, че малко по-късно да ти се обадя, маме. И аз само стоя и аз не знам какво. Викам, мама, аз стоям в Америка, че... Добре, добре, честито, вика, браво, маме, много са горите, ама в момента не мога да говоря. Обаче тя се е такава, тя не го е направила, не след това ми се обади да ми каже, нали, колко много са горде с мене и след това, нали, беше голяма радост, празнуваме и така нататък. Но те се радваха, защото знаеха, че аз съм имал късмета, мога да кажа, да имам такива родители, които винаги са ме подкрепили във всяко едно решение, дори когато съм правил глупости, защото всички сме правили глупости, няма как да не без глупости. Аз се са радвали за теб заради това, че ти отиваш на по-добро място и имаш възможност, която не всеки има. Да, и се са радвали най-вече за това, че аз искам да го направя и ми се е случило на мен. И толкова много съм го искал и съм го постигнал наистина и винаги много са ме подкрепили за това. Разбира се, като, като се разделяхме на летището, имаше много емоционални моменти и така нататък. И със сигурност на майка ми като майка ни е било хубаво детето и да е далеч от нея за 10 месеца. Детето е, което все още няма 18 години. Колкото и да съм самостоятелен, колкото да имам доверие, това все пак са си 10 месеца. Не. Аз това, което и казах между другото на летището, беше аз не отивам на война, нали? Беше малко такова глупаво от моя страна, защото аз тогава не осъзнавах. Обаче 2 седмици след това веднага се обадих по телефона да почна да рева и да й казвам как искам да се върна в България, защото е много трудно. Много е трудно, когато ти ме попита как съм се свързвал с родителите си. След училище, свършвам училище в 3:30 всеки ден. Това е 10:30 вечерта българско време. Баща ми става много рано сутринта за работа и аз нямаше как него да го чувам през това време. Него го чувах само през уикенда. Майка ми я чувах. Веднага след училище от 3:30 до 4 имах пролука. В 4 часа бях на репетиции по театър. И тогава чувах майка ми. Това беше единственото време, но всеки един ден, аз просто наистина всеки един ден я чувах, просто защото съм по-такъв свързан човек с близките си. Имам чувство, иначе много се отдалечават двата живота и не мога да се синхронизираме след това. А и освен това, ти сега си в малко по-добро време си заминал, когато интернета и всичките смартфони приложения са много разпространени. Да. Защото когато аз заминах за Америка, беше 2008 година, когато нямаше смартфони и мисля, че точно тогава излезе за първия смартфон, никого нямаше. И следователно да комуникираш с родител или приятел в България беше по телефона. Истинския телефон. Да. Всеки месец плащах някакви колосални сметки от типа на $500, само за да комуникирам с близки приятели в България и то за не особено дълги разговори, ами просто за да кажа, жив съм, добре съм, какво става със себе, о, супер, чао. Да. И беше много, много скъпо. В тази връзка, аз когато тук в Америка никога не си направих план на телефона, по простата причина, че до ден днешен да имаш план на телефона, тарифите започват от $50 нагоре. Да. И за $50 ти получаваш 2000 минути и 3 гигабайта интернет. Това е което. Ако искаш да имаш първо неограничен интернет, трябва да платиш $100-150 на месец. Което в България, представете си, вие трябва да плащате
300 лева сметка само за телефон. Не изплащате телефон. Само за телефон, да речем, депо. Моя план на телефона е нещо от сорта на 50 лева някъде на месец, в който имам неограничени обаждания, неограничени съобщения, неограничени интернет и абсолютно всичко. И това се води скъпия план, в който, нали, да, бизнес клас, да, нещо от сорта се казваше, се казваше плана ми. И това е скъпия план. Да. А в Америка 25 долара това е нищо. Това е буквално предпочита на карта. Не, ти не можеш да си... аз мисля, че можеш да си купиш, да, от тея, дето да се режеш 2 лева в нея, колко да може да се обаждаш, да ти затваряте, да ти се обаждат после пак. Какви недостатъци е имало в образованието, което си получил в Америка? Многото домашни. Значи, аз съм човек, който... На мен ми обясниха защо има толкова много домашни. Обясниха ми, че повечето деца не могат да възприемат това, което им се преподава в училище, ако няма домашни. Аз съм човек, който сяда в училище, говорят му за 45 минути, там часовете ни бяха по час и половина, между другото, за разлика от България. Говорят ми 45 минути, аз попивам всичко като гъба и знам вече всичко за контролното. Нямам нужда да реша 50 задачи, имам нужда да реша 5, за да се припомня. Да, защото ти си по-концентриран, докато ти говорят, отколкото да го четеш. И това на мен ми отнемаше много от времето. Това, което мисля, че е минус, е това, че ми отнемаше много от времето и нямаше какво... Не, ти казваш, нали, бил съм в малък град, все пак имаше какво друго да правя, нали, имах си и други интереси, които можеше да покривам в свободното си време, нали, опитвах се да намеря време за фитнес, т.н. това не е важно в момента, но това, че ми заемаше много от времето. Другото, което е, че примерно аз нямам един клас обособен. Във всяка една стая, в която отидох, аз бях с нов клас, така да се рече. Да. И това за мен като нов ученик беше много... Нетипично е. Скръбно. На всяко едно занятие, на което отидеш, виждаш различни хора. Да. С някои се познаваш, с някои не се познаваш и е много, много ново. Защото в България имаш си клас, който... Да. Винаги сте заедно. И за една седмица ще ме научиш имената, примерно. Да. Това, което на мен ми беше проблема, че аз имам малко проблем с имената и те не са български имена, нали, има някой там Джан Джун, китайски работи. И... Расизъм. Това не, нямам това проблем. Не мога да запомня азиатски имена, това е дискриминация, не, и расизъм. Не, това не са имена, които ти някога си чувал. Как се разпали, харесва? Ами не, защото това наистина не са имена, които вие някога може да си представите, че съществуват. Вие си мислите, нали, там Джеки Чан. Не, не мога да кажа, нали, да наистина така си мислите, но Джеки Чан, нали, не е единственото име там, което е каквото е. Та, идеята ми беше, че... Азиатците имаха ли американско име? Да, да, защото не можеш да им произнесеш, не можеш да произнесеш тяхното име. Аз не мога да го произнеса. Дори на моя съквартирант, вие знаете, Танк, който му, аз така му казвам. Той се сгънали на български, така се пише. Но той името му се произнася нещо от сорта на тан, нещо такова. Дори не мога да го произнеса. И аз казвам нещо, той казва нещо, аз казвам също, той ми казва, това не е вярно. И това, което иска да кажа като минус, нали, в това отношение, че аз имах различен клас навсякъде и аз до май месец не можах да запомня имената на всички хора, които срещах в класните стаи. Това е до май месец, 9 месеца. От 10, 9 аз трябваше да запомня имената. Аз просто съм такъв човек, че за мен това беше малко минус. Моето име как е? Диди. Кажи го пак! Повече на общежитие аз няма никога да живея. Не се заричам. И като отидеш в американска университет, ще си точно на общежитие. Не, ще си не има квартира. Няма да стъпя в общежитие повече. Значи не съм люблю, не съм нали свикнал да... Аз съм човек, който уважава другите и който уважава личното пространство на другите. Когато другите не го правят, да, обратно, е кофти. Отвратително, да. Другото, което е кофти, че ти си лягаш и се събуждаш с учители. Те са навсякъде. И идват да... Това е малко... Те са навсякъде. Сексуален турмоз. Не, лягаш и си се събуждаш с учители, това звучи много грешно. Диде, бе, не, нямам това предвид. Префразирай. Добре, имам предвид това, че преди да заспим, ние преди да заспим, към 9:30 вечерта идват учители, за да може да се подпишеш ти в една тетрадка, за да проверя, че си там. Face control се казваше, нещо такова. И след това заключват сградата, ти нямаш право да излизаш. Ти си като в казармата, общо взето, като в казармата. Не съм ходил в казармата, не мога да кажа дали е така. Но предполагам, мама ми каза, че съм ходил в казармата, пък тя знае. Нали, тя също не е ходила, но тати е ходил и тя знае и така. И сутринта пак отиваш, преди да започнеш училище, пак отиваш да се подпишеш, че си в прилежен вид, в дрес-код. Да. И отиваш на училище и няма повече да се върнеш в общежитието до края на учебния ден. Mm-hmm. Другото, което не ми харесваше, че има дрес-код. Много ме трудно за мен това. Аз съм човек, който, примерно, е тази тениска е окей, защото има много малко лого на нея, но не съм човек, който... Аз не ги знаех тези неща. Това, което много ме тормозеше, че те не ми казаха. Аз ги попитах, понеже когато заминавах, нямах много свободно време. Исках да се видя с Леля и Чичо от гордо на долу, защото няма да ги виждам 10 месеца. Да. И исках да се видя с всички. И просто нямах време да чета правилника, който беше 60 страници, който те ми пратиха една седмица преди да замина за училище.
И аз им казах: хора, съжалявам, нямам време. Моля ви се, кажете ми, ако трябва да знае нещо. И те: нямам никакъв проблем. Нищо не трябва да знаеш. Ама да, защото те не предполагат живота ти в България какъв е. И заради това за тях е абсолютно нормално да, да имаш бежови панталони. Да, пенсионерски. Ох, каки. Толкова мразя. Как. Да, и мисля, че това, нали, това са основните неща, които повече са ми направили. Но разбира се, че има много плюсове. В училище, българското ти училище, носил ли си униформа? Никога. Аз бях в училище, което носиш униформа в него и униформата ни беше толкова гнусен, гаден костюм, който аз мразех да нося. И мисля, че от... като заминах за Америка, аз нямах униформа, защото си в университет и там можеш да правиш каквото искаш. Но в моментите, в които отида на събитие в София и има дрес-код нещо си, изпитвам някаква емоционална травма от това училище, заради това, че някой ти казва как трябва да се обличаш, какво трябва да носиш, иначе едва няма да те пуснеме. Няма да отида. Някакво, все още това ми влияе някакси подсъзнателно. Това е малко като: не обичам да ям гриска във вас, защото в детската градина ме караха да я ям. Абсолютно същото е. Да, в тази връзка искам да разкажа аз също една история, която носи много за мен. Може да се стори на някой, нали, може да ви се стори смешно. И аз сега като си я разказвам, малко се смея. Но когато, може би октомври месец, първите месеци, когато бях в Америка, нямах. Не, дори беше септември, не, беше съвсем в началото. Не си бях купил дрехи, които ми бяха в дрес кода. Имах само един свитчър, който беше. Дори беше още топъл навън, нали, нямам нужда от зимни дрехи. Get to the point. Имаше Нью Йорк на свитчера, беше извън дрес кода. И аз нямам други дрехи, изведнъж завалява дъжд, става много студено. Аз трябва да отида с нещо топло на училище. И вземам този свитчър, на който пише Нью Йорк. Не пише България, не пише. Нали, пише Нью Йорк, както и да е. Отивам с него на училище и почват да ми се карат едва ли не. И да ме наказват за това, че съм облякал този вечер, че бил против дрес-кода. И аз се опитвам да обясня, извинявам се, хора, нали, не го направих нарочно. Ходим в магазина един път в седмицата. Нямаш право да отидеш по друго време на магазина. Да, нямаш кога да отидеш. Нямаш да купиш кога. Други дрехи. Аз дори нямам времето кога да отида. Да. Викам, казвам им, нали, извинявайте, при първа възможност ще отида в магазина да си закупя каквото е необходимо, нали. Да. Не го правя нарочно. Просто ми е много студено. И те почнаха да ме наказват и да ме накарат да си обърна свитчера наобратно, да му се виждат ръбчетата и това. Абе, унизително беше, нали? Може да ни нещо добре. Добре, можеш ли да обясниш горе-долу какви са рамките на този дрес-код? Да. Какви са били нещата, които звучат странно за нас, българите? Нямаш право да носиш дънки, първо. Нямаш право да носиш нищо, което е по-късо от коляното ти. Mm-hmm. Или на колко там инча беше от коляното. И не трябва да се виждат рамената, предполагам. Да, не трябва да има лого. Голямо, нали, това е окей, това е малко лого, това е окей. Mm-hmm. А ако е повече от 9 квадратни инча логото, нямаш право да... 9 квадратни инча? Да. Кой, как? Така, няма, премълчаваме. Другото, което е, че нямаш право да имаш някакви картинки по него или надписи. Тоест може някаква штампа да е като... като, как се казва, шарка. Шарка някаква, нали, да се с шарка, може. Е такова малко лого изчистено, mm-hmm. да. Но общо взето ти убиват малко креативността на това как искаш да се обличаш и те слагат в рамки. Това, което като казах минчове, това, което искам да добавя като минус е, че хората в Америка са единствените хора, които работят с инчове, с футове, с мили и с така нататък. Дори те си го признаха там, да. Че не е окей. Okay. Империал системата, а не метричната система. Която използва целия свят, но в Америка са много специални хората. Това са малко като англичаните, които ние трябва да караме в обратната посока на улицата. Ужасно е. Наистина. Защото целият свят работи по един начин. Не, ние сме специални. Ние да, много сме специални. Това не ми харесва. Това не ми харесва. Когато ми каже, на 3 фута е от тук. Не мога да си представя 3 фута какво е. Да. Кажи ми 1 метър. Кажи ми иначе 1 метър. Не знам. Да, да. Е това е, това е. И мисля, че това са най-големите минуси, които мога да кажа и това. Но тая случка. Просто не довърших, ще довърша много бързо. Тая случка след това, като ми се случи наистина унизително, така да ходиш с дрехата ти да обърната наопак и унизително, най-малкото унизително. Обади се на майка ми буквално древа по телефона. Какво да направи жената от другия край на света? Да. Нищо не може да направи. И като се оплачаш на родител и кажеш, ей, знаеш ли какво ми се случи днеска, имам нужда от помощ, родителя буквално няма какво да направи за тебе, защото е на 10 000 км от тебе. Да. И когато... нали, се оплакваш, имам чувство, че родителите ни малко по-трудно приемат тази информация, защото те са хората, които трябва да ни защитават, те са хората, които са отговорни за нас, точно. Те са хората, които трябва да ни обгрижват и да направят всичко ние да сме щастливи. И в момента, в който ни чуят да ревеме, защото нещо ни е разстроило, те няма какво направят, освен да ти кажат да, ми... съжалявам, да. Нали, майка ми винаги, изключително съм благодарен за майка ми, че винаги е била... там да в началото си, нали, аз съм, не съм по-емоционален човек и това е окей, okay, хубаво, аз мисля, че е хубаво човек да има емоции, да. Но ми се е случвало моменти, когато ми е било много трудно
И просто тя е била там, за да ме подкрепи. И поне едно, да те изслушат какво имаш да кажеш. И да ти кажат, че съжаляват, нали, наистина... Така, да. Пак е нещо. Но това по някакъв начин, колкото и смешно в момента да звучи, като го разказвам, оставя някаква следа, което аз не съм го забравял. То се е случило минали октомври, септември, почти преди една година, но аз го помня. И да, и това е емоционална травма, с която ти трябва да живееш, независимо, че за тъпите американци, за тях това е, няма проблем, ще го преживееш. Ще го преживееш, не, да. Човек, не го преживява. Нямаш къща, купи си. Ти си тегли кредит. Купи си кредит, да тегли кредит. Но, нали, разбира се, винаги има плюсове, когато отива нали, някъде човек. Заменахме по програмата 9 човека към Америка и повечето хора възнамеряват да се върнат там. Аз осъзнах, че просто много съм благодарен на тази програма. Категорично промотираме на всеки, който иска да се пробва, със сигурност, защото аз когато отидох там, разбрах наистина какво искам аз, което мисля, че е най-важното в живота. Това е огромен опит, който няма как някой да ти го обясни, да ти го налее в главата, защото не го преживееш сам. Абсолютно. Много е хубаво човек да пътува, много е хубаво човек да прави грешки в живота си, за да може да се учи от тях, и е хубаво човек да поеме рискове. Абсолютно. Защото когато поемеш риск и когато излезеш от зоната си на комфорт, научаваш страшно много за себе си, научаваш много за света и почваш да разбираш хората много по-лесно. Да. Което дава един безценен урок и едни безценни качества, които много ти помагат напред в живота. Да. И това от друга страна, това пък са добрите страни, нали, на образованието в Америка. Добрите страни също са това, че не знам за теб, предполагам и ти си учил в някакъв такъв университет, но аз имам в момента приятели от всички континенти без Антарктика. Имам приятели от целия свят и това е безценно, да имаш, да знаеш, че отиваш в Африка и познаваш някой в Африка. Да. Това нещо е безценно. Имаш, примерно, да си научих съм много повече как да си подреждам времето. Как да си подреждам ангажиментите, така че да си работя с времето ефективно, да ми стига за абсолютно всичко, което има да правя. А някакси харесваше ми това, че всичките ми навици, които съм имал в България, ми се наложи да ги променя, да. Защото няма как да правиш същите неща в Америка, които ги правиш в България. И някакси това малко ти разбрицва системата и те кара да си канализираш продуктивността в едно нещо. Именно. Това е, някакси харесва ми, че малко насила те изкарва от зоната на комфорт. По хубавия начин. Да, именно. И почваш да мислиш по друг начин, почваш до сега, понеже сме свикнали да живеем в една и съща монотонна обстановка, вече ни се случват различни работи така. Почваме да мислим по различни начини, за да намерим някакво решение. Но човек, докато не излезе наистина от зоната си на комфорт, няма как да ги знае тези неща и да ги има в предвид. Така. И аз осъзнах, примерно, след като престояваме в Америка, че съм станал много по-толерантен, защото, примерно, за хората в... Бангладеш, да речем, не е учтиво да като се видят да се разпрегръщат, нали. Тук като се видим по коридорите в училище, като почнем да се прегръщаме, нали, някои, че се целуват, нали, приятелки и т.н. Това там не е окей. Там се гледа много странно. И аз в началото си виках, нали, не че нали, някакво расистско такова да кажа, вие пък какви сте, нали, тук тъй да не се прегръщат и някакви беземоционални и т.н. безчувствени. Много по-неутрално реагираме на чуждата култура вече. Да. Вече е някакво сравнително нормално, като видиш някой да прави нещо, което е в неговата традиция и култура и да си кажеш, просто те така го правят и да не съдиш. Това е хубаво. Е, това е много хубаво. Защото когато срещнеш толкова хора, ти имаш много по-богат опит. Така е. И то се личи. Разширява ти кръгозора. Да. Ставаш много по-толерантен, мирогледът ти се променя. Пътуванията като цяло в чужбина са нещо, което всеки трябва да преживее по един и друг начин. И долу в описанието на това видео ще оставим линкове към възможно най-много информация, за да може вие да се информирате. Ако някой иска да замине за чужбина, аз силно го подкрепям. Мисля, че ти също. Да, да, абсолютно. И смятам, че това преживяване, което ние сме имали в Америка, дали е било лошо или хубаво, ни е обогатило и без него нямаше сме хората, които сме в момента. И мисля, че не може да кажем с една дума дали е било лошо или хубаво. Абсолютно. Защото е имало, както вече обяснихме, мисля, че колкото лоши неща казахме, толкова казахме и хубави. Абсолютно. Но... лошите неща са глупави. Те просто са случили, за да ни научат на нещо. Аз вярвам така, в това най-силно. И това, на което най-много съм благодарен, че се научих. В Америка повече, аз винаги съм бил самостоятелен, в Америка се научих още повече как да живея по-самотно някакси, защото когато е 7 часа в Америка вечерта, нямам с кого да се оплача, че ми липсва България. Ставаш самодостатъчен. Да. Започваш да свикваш да си индивидуалист и да не се съобразяваш с това, че някой трябва да дойде с мен до еникъде си. Не, отиваш сам и отиваш се оправиш сам. Да. Сам се водиш на самолет, сам си намираш храна, сам избираш да се храниш здравословно, защото знаеш, че няма кой друг да ти пили на главата. Да. Всичко това е супер и аз се радвам, че направихме това видео.
Линкове към неговите социални мрежи ще има долу в описанието. Абонирайте се за мен и разбира се, ако не ме следвате в Инстаграм, съжалявам, че живота ви е скучен. Вашия живот ще бъде още по-скучен, ако не го следвате и него в Инстаграм. Да, и общо заето това е. Мисля, май покрихме, каквото имате да казваме. Ами това е. Чао! Чао!